По време на заседанието на бюджетната комисия стана ясно, че освен 5000 лева за ограждане на зоната край минералния извор в село Мараш, кметската управа е заделила още 300 000 лева. Като крайната ни цел до края на годината тази вода да я видим на повърхността и жителите на село Мараш и всички други на нашата община и на цяла България, който иска да дойде да си напълни вода от извора. Съветниците настояха още за улични ремонти, детски площадки и другия. Николай Калев поиска отпускане на средства както за окончателния ремонт на Елеонора 1 и 2, така и за попълване на фонда на художествената галерия, което не било правено повече от 30 години. Тези неща, които ги изборявате, потребностите на шуменци, са натрупвани с години. Няма как с един бюджет да решим всички проблеми на нашия град. От симфониетата възнегодуваха пък, че въпреки обещаните допълнителни средства за тях, и този път не са предвидени такива, както през последните повече от 10 години. Само по себе си разбирате, че през толкова години инфлационни процеси те са крайно недостатъчни за нашата дейност. С отпуснатите 10 000 лева за ремонт на зала Венета Вичева, общината на практика ще извърши дейност по своя собственост. От администрацията обещаха да водят разговори с Културното министерство по този въпрос. Постоянната комисия по бюджет и финанси към Общинския съвет ще продължи дискусиите по проекто бюджета на второ заседание в четвъртък.